Темата за търговията с влияние продължава да отеква в парламента. Нарочно създадената комисия за Мартин Божанов, нотариуса, се събра на първо заседание. Работата започна с фактите и информацията, с които разполагат от Антикорупционния фонд. Оттам посъветваха дейността и да не обхваща само Мартин Божанов, а и до групата на изчезналия Петю Еврото. Комисията ще функционира 3 месеца, като целта е да се докаже по безспорен начин, оказвал ли е влияние Мартин Божанов на съдии и прокурори. Това, което преценихме, че е изключително важно да види публиката, беше записи, в които един бивш служител в МВР и в ДАНС, и то в антикорупционното звено, Емил Писков, и неговия колега, както се наричаха те тогава с Мартин Божанов, отправят оферти за влияние в съдебната система, по точно специализирания съд, за промяна мярката за неотклонение на задържания Денков. Това, което ни направи впечатление, е изключително професионален няколко неща. Едното беше, че от разговорите, които може да видите онлайн, във Facebook и YouTube, изключително професионален подход към клиентите, да ги наречем. Направи ни впечатление много, много добро познаване на самия начин, по който работи специализираното правосъдие, второ. И трето, аз съм присъствал лично на едно от заседанията. Това, което ми направи впечатление, че преди публикуване на протокола от това заседание, въпросният Мартин Божанов тогава по телефона беше изключително добре запознат с това, което е говорил съдията Тони. Нали, съдията на малко име.